Това място те оставя без дъх по всички възможни начини. Добре дошли в Таормина, Сицилия. На втория ден от почивката ни в Катания решихме да си подарим малко бягство. Закусихме вкъщи, оправихме се набързо и поехме към централната гара, която е на около 20 минути пеш от центъра. Билетите бяха около 6 евро, влаковете тръгват редовно през половин час и след близо час път вече гледахме през прозореца как Сицилия прелита покрай нас. Когато пристигнахме на гарата в Таормина, осъзнахме, че градът не е точно до перона. Около 20 минути пеш нагоре. Не ни изплаши, защото обичаме да се разхождаме. Склонът обаче се оказа доста по-стръмен и доста по-изморителен от очакваното. Ако идвате насам, удобни обувки и вода са строго препоръчителни. Не бяхме подготвени да изкачваме Боянския водопад, но усещането беше горе-долу такова. Веднъж стигнали, умората бързо се изпари. Таормината посреща с тесни кълдърамени улички, каменни къщи, малки магазинчета и гледки, които те карат да спираш на всеки няколко крачки. Градчето е компактно, обикаля се сравнително бързо, но е от онези места, където не искаш да бързаш. Навсякъде има живот, цветя по балконите и онзи типично сицилиански чар, който не се обяснява, а се усеща. Спряхме да хапнем и пинем под силното сицилианско слънце. Храната беше много добра, персоналът не беше най-любезният, но когато гледките са такива, това просто спира да има значение. Пред нас се разкриваше панорама, която спокойно можеш да наречеш една от най-красивите тераси на Сицилия. След разходката решихме, че е време за истинска пауза. Питие на място, което наистина да си заслужава. Така попаднахме в вила Таормина. Сграда с история, която започва като норманска крепост, по-късно става резиденция на абатисата на Месина, а днес е реставриран бутиков хотел. Най-хубавото обаче е руфтоп барът. Перфектно място да седнеш, да отпиеш нещо студено и просто да оставиш Таормина да те завладее. Без план, без бързане, само гледки, слънце и усещането, че точно тук трябваше да бъдем.